Здравейте! Представям ви целодневна екскурзия до Флоренция. Екскурзията се провежда на български език. Флоренция или Фиренце е един от 4-те най-посещавани града в Италия. Всяка година привлича милиони туристи. Цялата историческа част на Флоренция може да бъде видяна на една длан от Пиацале Микеланджело. Открива се страхотна гледка към река Арно и Стария град. Удивителните ренесансови сгради, уникалните галерии и малките исторически детайли не трябва да бъдат пропускани. Санта Мария дел Фиоре е главната катедрала на Флоренция и четвърта по големина в света. Катедралният комплекс включва още баптистерията и камбанарията, и трите са част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. Безспорно най-впечатляващата част от катедралата е нейният купол. Завършен е през 1436 година и е проектиран от Филипо Брунелески. Куполът има диаметър от 39 метра и половина. Баптистерията е третият елемент от катедралния комплекс. В миналото тук са кръщавани жителите на Флоренция. Мостът Понте Векио датира от 1345 година. Любопитен е фактът, че през Втората световна война Понте Векио е единствения мост, който нацистите не разрушават. Днес е известен с бижутерските си магазини. Площад Синьория е сърцето на Флоренция, най-големият градски площад. Тук се издига стария дворец Палацо Векио. Църквата Санта Кроче е един от най-известните храмове в Флоренция. Строителството й започва през 1294 година. Нарича се още Базиликата. Тя е трикорабна и има формата на египетски кръст. Храмът Санта Мария Новела е също трикорабна базилика, но с формата на латински кръст. Наречена е Света Богородица Нова, тъй като на мястото е имало по-стар храм. Посетете Флоренция с вашият надежден и лоялен партньор.